Аше е много трудно записване на видео, защото има един господин, който много активно иска да вземе участие в видеото и не ми дава да се застопоря камерата и не ме оставя на мира. Ти си същински досадник. Уп, уп! What's up, guys? В момента съм в Велико Търново и съм на гости на най-добрата ми приятелка. В момента мисля да отида да купувам подаръци, защото днес е 24-ти. Аз нямах абсолютно никакво време от работа и ангажименти в София да отида и да потърся подаръци за семейство и приятели. И сега ще отида в единствения мол в Търново. Да, не като София да има 15 мола. Ще отида в мола и ще разгледам какво мога да взема и да измисля. Нямам никакви идеи какви неща ще взема на хората около мен. Може би като ги видя ще си ги разпозная. Ще ви снимам от време на време какво се случва около мен. И нещо, което искам много да ви покажа, са дебелите котки. Дебелата котка. Здравей, Пуси. Това е Пуси. Тя е сумоборец. Вижте колко е голяма. Много е дебеличка. И сега ще ви покажа и другия бандит, който е някъде тук и стаите. Аз всъщност малко го затворих в другата стая, защото подскачаше отгоре ми и не можех да снимам предното видео. Опитвам се да го намеря, но не го намирам. Няма значение. Сега отивам към Ники, която всъщност сега е в Силистра, но общо взето ще отида да дам едно хапченце на котката им, защото тя си има здравословни проблемчета. И ще ви показвам търновски влог. None of that list you got, they gon' come true. You've been good, haven't you? Santa Claus pulled up, come get the loot. You better be watching what you do. Да видим с коя трета мацка ще съм днес. Мишони, най-милото коти. Ето вижте разликата между онзи малък млад младеж дивак и това спокойно възрастно коти. Баба Миша. Сега ще трябва да я дадем хапченци на Мишинка. И искам да ви покажа моят подарък от Ники. Човекът, който ме познава много добре или най-добре от всички. Да, това е шапка. Не съм инфлуенсър. Отдавна искам такава. Много ме кефи. Сега ще отида да сменя водичката на Мишинка. Защо съм на такъв зум? Не е ясно на никой. Имам и още един подарък, който е една дамска чантичка и тя е от майката и бащата на Ники. Много я харесвам дамската чанта. Сега ще ви я покажа. Ето, да ви покажа. Супер яка, много обичам лачено. От баба ми имам колан, който е лачен, с абсолютно по същия начин черен метал. Виждате тук, че е черен метала, тъмен. Идеално ще се връзват, супер добре ще си пасват. Значи имам даже как да си окомплектувам тази чанта. Много благодаря за подаръка. На Ники благодаря за хубавата шапчета. Имам и още някакви нещи цял от нея, но това ще покажа само. И разбира се, едно чудесно меченце и линт, защото Таня обича да яде шоколад. Отивам да сменя водичката на Миша и да й давам хапченце и после потеглям за подаръци. Погледнете го как спинка, как да го събудя, за да му дам това хапче. По принцип съм ми давала точно два пъти и не знам дали ще успея да се справя. Мишенци, отвори устичката. Готай. Хубаво. Не го плюй. Гладна ли го? Браво, Мишон. Браво, коти. Браво. Бързи, смели, сръчни. Вижте кое е най-миличкото и най-послушното коти и сега е Гръмпи. Айде да си ходим. Приключихме с пазара. Сега се отправям към Горна Оряховица. Ще си хвана автобус и отивам директно при майка ми, която в момента не е много добре, е леко болна. И няма да снимам оттам, със сигурност искам да се видим малко и по-късно ще се включа вече, когато съм обратно в Търново при най-добрата ми приятелка. Така, вече сме в Горна Оряховица, току-що кацнах и съм точно срещу парка, където съм изкарала цялото си тинейджърство. Много е странно. Сега отивам да видя майка ми, какво купих като подаръци. На дядо ми купих един шал, да му е топличко като ходи да пазарува, защото той предимно излиза. На баба купих една жилетчица плетена. На майка ми кожено яке много яко. И на баща ми карирана риска, жълто и кафяво, той много носи такива. Това им взех като подаръци. Many hours later. Така,
Ще съм малко тихичка, защото другите вече легнаха. Изкарахме се вечерта много готино с Антония, с моята най-добра приятелка. Супер много си лафихме, пихме вино. Беше една хубава, типична женска вечер. И забравихме дори да посрещнем Коледа. Забравихме, че е Коледа и се честихме в един без нещо. Беше много хубава вечер. Нямам нужда от други подаръци в момента, така че изкарах се супер. И сега мога да си легна. Ау! Ето този господин! Пълен малък идиот. Айде лека нощ. I'm not trying to put demons in your mind. I just wanna wish you a good night. The next day. Добро утро, хора. Пак ще говоря тихичко, защото в момента другото момиче спи, понеже през нощта беше наряд. Тя го една. Не мога да се събера, в момента е много късно. Събудих се към 12:30 и се чувствам като ударена от влак. Заклевам се толкова много, не съм спала супер отдавна. И сега сутринта се чух какво гледам и си пуснах някакви ММА-ски истории. И тук покрай мен двете котки продължават да се бият. Малката котка Томи не ме остави на мира през нощта. Буквално на дивана, където спях, има едни пролуки и то се пъхал долу под леглото и през нощта усещам как прави пат-пат-пат-пат. И така и ме удря. И с ногтите си играе с мене. И няма спане, хора. Няма спане просто. Ето ги тук, гледайте го какво прави. Защо оближиш под опашката котката? Защо? Какво правиш, Томи? Ти малък перверзник. Какъв е планът за деня днес? Резата, която взех на баща ми, мога да ви я покажа секунда, си го каза, че му е голяма. Явно баща ми доста е отслабна последните години, понеже има малко здравословни проблеми и два пъти XL вече не е неговия размер. Ето това е риската. Без опашката на котката. Вижте какво си намерих, сега ще стана изведнъж коледна снежанка. Да, та плана е после да отида да сменя тази риска отново до ечените. Вчера нямах много време, а забелязах неща, които ми грабнаха вниманието. Е възможно отида да си пазарувам някакви неща за себе си, защото и аз заслужавам тази година и трябва да има дядо Коледа за мен. След това ще тръгна може би към Горна Оряховица, защото днес ще изкарам деня вечерта при баща ми. Аз съм като пчеличка от цветенце на цветенце, от дом на дом общо взето последните години, защото майка ми и баща ми се разделиха, майка ми е на едно място, баща ми е на друго място, баба ми и дядо ми са на трето, най-добрата ми приятелка е на четвърто и когато си дойда за около 2-3 дена е едно безумно обикаляне и аз съм човек, който не шофира и няма кола и е наистина понякога супер натварващо. И всичко трябва да се случва под някакъв час, за да можеш да угодиш на всичко и всички и да видиш всички, защото аз също имам желание, нали, да си изкарам добре и да си почина по празниците, но много трудно ми се получава с тия неща и буквално трябва да си изчислявам времето, къде да бъде прекарано и как да бъде прекарано, което наистина е много неприятно понякога и се губи от коледния дух. Но това е положението, искам да ги видя, така че се примирявам с тези неща и гледам много-много да не ги мисля и просто да се случват нещата и така. Междувременно продължавам да си гледам кикбокса. I'm too cool for the rules, baby, get off of me. Never need no push, I do it all for me. Keep a couple real hitters. Така, вече сме навън и сега отивам към спирката си хвана един автобус до Горна Оряховица. Голямо пътуване напред-назад. Отказахме се от другите неща, защото не работят. H&M им не работи днес, както и утре. Само искам да видите колко е празно навсякъде. Това е някакво училище тук. Няма Джан, Джун, никой. Нищо не работи. Спускам си лишаки, слагам си слушалките и се отправя на пътешествие. Малко е хладничко. Това там горе, дето виждате тази скала. Много обичам да ходя на нея. И се казва Камъка, ама сега ще е кално и със сигурност няма да е удачно да ходя. Отиваме на разходка. Само не разбирам защо в този град трябва всичко да е пълно с надписи на FBET. Това там ни е стадиона на Горна Оряховица. По FBET се познава. Сигурно, ако има
снимка от птичи поглед на града. Единственото, което се вижда и разпознаваше е това. Истината, мили хора, е, че супер много си почивам в момента. Това е моето ми-тайм и знам как да си го прекарвам сама, без да ми е скучно. Много ми е год и наистина си релаксирам супер много в момента. Гайс, тук като бяхме малки, идвахме и си напивахме до припадък. Тази беседка, ето тук горе, носи супер много спомени, само това ще кажа. Направо удря в сърцето. В момента вече се стъмва и честно казвам, разходката мисля да я поприключвам и да се връщам вече. Може би вече ще снимам чак утре, защото днес вече се поизморих малко. Айде хора, това е за сега. Добре, как е възможно да има котка в гората? Много си хубаво. Включване от моето село и от къщата на село. Това е двора отзад. Супер е голям. Като цяло не снимам много-много, защото баба и дядо изобщо не знаят какво са влогове и някакви такива неща. Затова избягвам покрай тях и излязох ушким да се разходя малко из къщата и да разгледам, за да ви полафя малко работи. Вчера въобще не съм снимала абсолютно нищо, защото с баща ми исках да се видя, тъй като май се оказа, че само една единствена вечер ще прекарам с него. А днес вечерта по-късно ще сме с приятелчета на заведение малко да се видим. В момента градината е празна и няма абсолютно нищо интересно. В смисъл, това двама човека го правят, баба ми и дядо ми направо са зверчета. Айде малко да ви разходя. Това са съседните къщи, а там никой не живее, затова се личи, че е обрасло. Така, прането на баба и дядо няма да го гледаме, но общо дето няма много какво да гледате. Тук си ни е къщата, кучето ни лае. Я да отидем да го видим. О, не, разлая го, няма да ходим. Няма да ходим. Ето тук е моята бабичка някъде. Ето я, ето тук е моята бабичка. Тук не е холчето, хора. Тук съм си изкарала детските години, а тази стая беше моята. В момента нямам идея какво има в нея. Очевидно някакви странни неща. А тук се спях лятото през ваканциите. Любима играчка, която имам от дядо ми, който почина другия ми дядо. Това си ми е много миличък спомен. От него беше ми любима играчка. А, чакайте да ви покажа как изглеждам като малка, много малка. Ето това съм аз. Това е първата снимка, която показвам на себе си като малка. Това пловер, че баба ми го е плела. Беше с поличка и много мразех как ми боцка. Това съм аз, хора, с този бретон, огромния. И ето го грамофона, любимия грамофон, на който съм слушала много грамофонни плочи. Още една моя снимка. Вижте колко съм смешна, хора, каква е тая прическа, все едно съм фантагеро. Тук съм един голям бузан, тук съм детенци в училището ми е това. В момента това съм аз. Йъп. Ето тук сме с майка ми, хубавата ми майка от ляво, а пък вижте аз какъв съм бозанчо от дясно. Тук съм на най-различни възрасти, нямам идея, обаче на някои от снимките съм страшен бозан. Добре, сега плана е такъв, че отивам към Горно, за да се взема някакви багажчета от вкъщи и ще се отправям към Търново. Тази вечер ще излизаме с приятели на барче и Ники ще е с нас. И ако мога ще снимам някакви неща, ако не мога, няма. Не съм много сигурна как ще стече вечерта. Утре ще е финален ден в Търново, който ще прекарам. И във вторник си тръгваме, което е 28-ми и е последния почивен ден и ще трябва да съм на работа на 29-ти. Така че това е един дълъг влог, където ви показвам най-различни неща, които до сега не съм. Дано ви е било интересно. Повече няма да ви показвам от това, защото трябва да обяснявам на баба и дядо защо снимам, а пък не искам да се обяснявам някакви такива странни неща, няма да ме разберат. И слизам отдолу да ги видя и тях, тях няма да ги снимам, предпочитам да ги няма и с интернет пространството. И общо взето е това. Чакайте! Дами и господа,
Антония Дурчева. Какво ще кажете за влога? Ще се видиш в YouTube. Ще се видиш в YouTube. Cheer. Ще играеш ли, бе, Келеш? Ей! Изпай! Не! Хора, днес ми е последния ден в Търново и в момента все още съм на гости на Антония. Гледам на някъде на майната си, защото пак снимам в телефона и пак не знам на къде трябва да гледам, понеже камерата няма батерия. Ако е шумно, извинявам се, но оттатък децата си играят на Xbox-а. И ние сме тук с танчето и се гласим след малко да излезем най-накрая да сменя резата на баща ми. Днес сме супер-супер изморени, супер щупени. Вчера мега много се напихме. Изпихме шотовете на света и така нататък. И общо взето днес на... Даже в момента, като ви говоря, главата ми имам чувство, че ще се пръсне. Мисля да поприключвам този влог вече и се надявам да ви било интересно, приятно да се го гледате, сте чилнали малко, да сте се презаредили. Тонче, няма да кажем чао. За финал да се абонират за канала и да харесат видеото. Да. Казвам. Пълен дизастър. Не искам всички да ме слушат колко ми еко говоря.